И да е така съм гледаците и аз обрах нещата от тук. И всичко, защото прецаках клипа без да искам. Пуснах си тук нещата. Обрах млякото, яйцата. Нахраних. Не съм нахранил. Това е добре. Сега ще се оберем и тук за това. Супер ход! И също ми се падна такъв малък болт от деви. И от тук един болт имам. И тя дойдаха сами на хаоста. Малко останаха. И на крик ще му дадем. Грек, секунда. Секунда. Една секунда. Готово. Посяваме 2 царвички. И заповядай. Побърка се то с крик. Сега видим дали можем да си купим нещо от него. Да си купим нещо от нас. А ние от него нищо. Грек. Хайде, малко лева ли остана. По-малко остана и отиваме на лео 7. 2 царвица. Така. Няма да се я. Пробвай. Ето той ще го махна. След когато стане и ще съм... Вече ще сеем само такива. Пшеничка само. Ето пшеничката е добра. Ето колко ми даваше? И сега се чувствам много прецакан. Ама не съм прецакан, но yes. Мисля, че съм прецакан. Така. Ще сложим 10 пшеница, 0 парички. Много 0 парички, ама все пак по една паричка да си купуват хората. Съм грек, така. Така, Михо, това ще си го купа кефим. Ще направим тъй. Добре, така. Не, да изглаждаме така. Тук. Някой купил? Купили ли са ми нещата? Супер, благодаря, че сте ги купили. Така ще изчакам малко. Така. Ще сложим тук. И тук. Тук ферми. И още нещо. Тази машинка. Сега нямам пари. Не знам защо да имам пари. Сега ще напъпнем малко. Така. Така ще направим. Ето е, тук няма че го поставим. Поставим. Не схващам коста.
къде сте яйцата ви? Яйца. Как ги купи само? Точно предпочитам. Побежатки къде? Нека. Така. Няма от кидам. Добре, така. Супер, после слагаме хлебец. И правим тъй. Бъдичка ли имахме даето? Ще го изхъбим тук. Искам да погледам нещо. Това си. Повече. Колко да бъдем фигата? Значи след малко ще спирам с клипа. Както виждате, няма какво да правим вече. На фиде и клиповете няма са много дълги. Така, аз кой иска? Не, няма да ти дам. Добре, сега си убиваме пшеничката. Това са 5 минути. Готово. Така. Сяваме. Тук. Сяваме веднъж. Там 6. Още веднъж ще сложим. Но това е... Отиваме за последно при Греки. Това ще е от епизода. Така. Каня при Грек. Добре, хората, ще от епизода аз бях аутиста. И до скоро!